месеца на намаленията и на подаръците пускаме на огромно намаление, може би най-луксозният ни модел тон колона. Това е нашата бежична буто тон колона, която отвън е изработена от кожа. Тук отгоре кришката също е изработена от кожа. Тя е направена да изглежда в ретро стил. Тук отгоре се намират всичките и бутони. От тук се включва. И си идва с два броя бежични микрофона, които когато включите, отгоре светват, оборудвани с цветна подсветка. И както чувате, звука е перфектен. Тон колоната поддържа Bluetooth свързване, FM радио, има аутсход, поддържа USB и TF карти и отгоре е оборудвана с две поставки за телефона, за микрофоните. Тон колоната е толкова красива, че изобщо и да не я използвате, просто за да си я оставите, пак е красива. Подходяща е както за вас, така и е перфектният коледен подарък. За поръчка можете да ни се обадите на телефонния номер или да поръчате директно от сайта ни.